Сега ще ви покажа истинската Франция. На празника на музиката, където нормално всички се забавляват. Ето вижте. Значи нормалните хора се забавляват, защото днес е празника на музиката. Ето виждате отсреща музика и какво се случва в същия момент. Ето ги. Ето ги мръшляците. Ето ги мръшляците. Виждате ли ги? Ето виждате ли ги? Там в дъното в ляво, нали? Краварката е в горния ляв ъгъл, само че в случая лайнарите са в горния ляв ъгъл, другажите, продавачите на дрога и помияри, както искате, така ги наричайте, измекяри, нещастници и бокуци. И това всичкото се случва на 100 метра от жандармерията на Авеню Тулон в Марсилия. Да живее Франция, мизерна държава, мизерен менталитет, нещастници, абсолютни. Както казват, това е Марсилия. Не, това не е Марсилия. Това е кенефа на Европа, това е лицето на Франция. Измикяри. Ето, вижте ги. И полицията не прави нищо. Нещастници. Приятна вечер.